Ай, нищо, дай! Перфектни!
Breschke! Да не печели там нищо, браво! Ей, бага! Така е 3-4-3. Влизат двамата им флангови вътре в пространството. Дамяне, имайте го в предвид с Цецко двамата. Влизат флангови, но влизат вътре между линиите. То да не излезе, флангови! Дай му, дай! Отидай! Айби! Перфектно, Влади! Още! Мариан, гледай сата! Мариан, няма! Давай! Пас! Марианчо! Дай си долу! Ти го някакво! Ей! Дай си още! Бага, бага, пчони! Дай бага, тръгай! Тепо много си излязал! Пас! Добре, дръжи! Бава, яда! Бава, да бидеш ти без това! Пас! Универсей! Привърти още! Наско бяга там, бе! Влез в дупката, бе! Виктор е сам! Де е напред? Пете минути. Сам! Проиграй се, дай! Пас! Сам! Фала, фала, айде, бъдал! Добре! Универсей! Давай, давай! Пас! Наско си мие, бе! Путеш се! Излез! Путеш се, путеш! Пристонър пак! Пак Тошо! Сам! Бага, стига! Пас! Наска, аз отпред човек, бе! Наска! Браво, Фало! Ей, Наска! Излез, излез! Сам! Айде, да спадим пласто! Айде, да спадим пласто! Алекс, перехата! Сам! Давай, излез, излез! Браво, Стайко! Мариан, взе я! Дай Пушо! Айде, Мариан, че! Го се гълдо! Браво, Кудо! Браво, Ди! Браво, Браво, Ди! Браво! Браво, Чета! Браво, Ка! Ей! Мариан, е! Го стегнато, Червеняков! Концентрация за корнера! Алекс, отивай на отбита! Няма къса, съди вътре! Айде, бе, Цеци! 3 метра тръгна за теб! Да не се обръща! Излез, Мариане, свръщай! Тесто, бе! Браво, запри! Абе, тесто, бе! Запри пак! Давай! Дай, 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 излез! Излез! Пас! Симия, по Симия! Пас, върти главата в защита! Тодоре! Сам! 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 Симия! Фало! Фало! Сам! Диагонал! Дети горе! Подсигури го! Дай! Дай, да лъже! Браво, бе, тебе! Дига, бе! Е, е! Играят с двама вътре в тихалпа! С Пепо или Секов трябва да излиза, помага на Благо! Мариан, излез! Сам! Ема! Без това там! Тики, роти камбе! Браво! Тики! Играй се, бе! Сека! Сека! Трябва да излиза, помагате на Благо, те играят 3-4-3! Какво време! Играем, старава, играем! Глади, подсигури! Трябва да дадем само малко към Алекс! Алекс към Лагой, съберете са! Мариан, чакай зад гърба! Мариан, тръгай! Сате! Дай, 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 писка, писка! Едно, едно! Виж! Мариан, перфектно! Виж! Мебеле! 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 Виж! Чакай, чакай, чакай! Не, не, не! Топка ли да дава? Ей, ги двете! Ей, който е пожал! Нас не дете го напред! А, пикте!
Скачай! Пойдем, отвори! Давай, раз, давай, играй, торти, бе! Всекай, излез, всекай, излез! Ай, ты, ай, ты, что правишь, бе? Браво, дорогой! Не бързай, не бързай, бе! Ай, ты что? Олег, Олег, без фаул! Не знаю, готов! Скоро топка! Скачай! Браво, Бало! Путай! Авантаж, играй! Путай! Давай! Давай! Путай! Давай! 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 Браво, давай! Без фаул! Добре, Монка! Мони! Излизай ги взимай тия, май беше близо! Тека ми така говара! Казахте, тази ще рина! 3-5-2 игра! Отивай, къде сега! Дай, ти ги дай! Ти ги дай! Още! Гия! Браво! Сам! Боже, много лето, боже, много лето, какви ни фаза такова! Алекс, подигувай! Алекс! Отигурявам два призовата!
Абе, Тодоре, потая тожда, бе, Тодоре! Тодоре! И бъдирай! За тя, бе, за ти! Пано Зимия! Нас към тупката! Нас към Зимия, играйте и се страхуйте! Дай се! Сам, идва! Обърни през нашко! Добре! Добре, айде го нам! Широк, бе! Ше! Е, е! Там лесно и да ти гряват! Прав път реши, бе, моето уче! Запри, 13-та минута! Да, да, по същия начин, там има много време, ей! Много време има! Де, върни се, де! Отивай! Отивай, Богилов! Абе, бе, там, бе! Пари, бе! Удар! Пари, бе, пожал! Абе, Генче! Съди ти е сам! Абе, бе, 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 има време, ей! Гяна излез, гяна излез, бързо! Запри влезта вътре! Десо, какво става, Деско? Дай бага, дай ще вземеш, давай, газ, газ! Деско! Сега, сега, момче, давай! Сега! Браво! Давай, давай, давай! Давай, бага! Деса, бъди по-сигурен, бе, Деса! Там оставаме, след мене! Добре, пас! Сам! Пас, почвам, айде, айде! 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 Скачай! Айде, Алекс! Айде, там, там, там! Ти! Браве, Дене! Браве, Дене, Алекс! Взимаш, бил го, бил го! Може да вземеш! Айде, това ще! Може да вземеш! Дене, помага, путай! Путай сам! Путай сам! Путай! Браво, бе! Симеон! Песло! Браво, Мани! Извини му се! Извини му се! Бага! Тихо, излога и се върна! Но как нямаше ли човек? Служи и поти във вратата и това е! Иде! Всичко до тона! Качай! Алекс, далеч се с топката, Алекс! Давай! Ба, трешай, тона! Няма вътре! Запри на вътре! Окей! Ама, спокой се, бе! Марианчо, айде, Марианчо, по-сериозно! Браво! Браво! Добре, добре, добре! Забирай! Забирай, запри не! Нямаш игра! Нямаш игра! Фала! Десо! Бързо пише! Добавиш ли? Ана бе! А? Още! Ана, стриме! Айде бе, Плака! А! Браво, Генче! Охо! Давай, давай! Плача! Стига, стига, стига! Наска да видиш и ми стоя! Абе, стига се криве! Бъдкарата не можеш! Това пас, бежда, пърстона, цятър! Пас! Сам! Алекс, излез! Дам игра! Лето, още така! Мира, отиде! Втората, втора! Втора, Пошо! Пепо! Браво, стай по куче, браво! Сам! Запази, Алекс, тръгва! Ебе, запази, Алекс! Браво, че... Дай, Алекс, дай, дай, дай! Дай, ба, бара, търси, бе! Айде, стига се страхуйте, ей! Гледай гърба, Алекс, стивай! Криви ми се! Сам! Пас! Горба! Сам! Айде, бе! Мина! Путек, къде? Сцепи с Дил! Садай! Алекс, Алекс! Къде си средваш за тия топки? Расте, върни се, расте! Те са си лопо отворени! Трябва да си по-рано да стартират! Алекс, какво
Благой, Благой към Алекс! Е, кристалът към Сумния! Кърва това! Бачай! Бачай, Алекс! Тора! Една година си по-малък от тях, се съдат, бягвай и стия бързо! Завърши е вратата! Давай, отивай! Адамо! Алек! Бърна помачка! Браво, момче! Това е приятна! Съди, послабвай го! Концентрация! Взети гърба! Взети гърба! Вади гърба! Пас! Ай, може да дърхуй, бе! Добре, Ковачев, изпълняй пава! Слушай! Слушай! Можа! 4-3-3! Дерек! Тодор е лапек! Вала! Тихай по тях! Дай пърък! Дай! Дай запри! Сам! Алекс, давай, Алекс, давай! Юрданов, по-плаво за късния! Ей, нас от Арсия! Нас парите! Пензи ми, бе! Има пек! Сам! Първоначалния план ще си! Бага, разбрали? Ти само речи като с младите ми как играе! 4-3-3! Аз! Сам! Сам! Дете, търси вътре! Търси пасата вътре! Сам! Отиде, Тодор! Отиде! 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 Тодор, отиде! Напред! Тодор, отиде! Отиде! Бага! Пепо! Играят 4-3-3 с двама дефанзивни. Първоначалния план следваме. Не, с двама офанзивни. С първоначалния план следваме. Отивай! Фокторов, отивай! Няма нищо, Генчев. Добре! Събирай защита! Излез! Алекс! Помагай в защита, бе! Влез по гене! Не, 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 нямаш игра! Влез, Алекс, влез, влез! Братия, влез, влез, капитана! Сам! Пак е търси! Пак е търси! Брати, не си сега, бе! Добре, Генчев! Давай, Алекс, ти си, давай! Давай! Тато съм тук, да! Бага, не! Не, не! Алекс, гърба! Давай, търси, топита! Лека с 6! Бага 3! Аре, Фокторов! Пас! Алекс, айде бе! Фокторов, кой пас! Нас да прави между тебе! Влезе! Влезе с 3! Бек! Thank you.
деца, виж бе, деца, погини бе. Ай, пута е къве то. Фалки, само един ми вътре, бе. Какво е истите? То няма смисъл то от пас. Не е един човек. Съни, събери на вътре. Ако се ерите, събери, събери. Събери, събери. Събери, подсигури, събери. Качай! Пак, втора тъпка! Тем, добре! Дай, чове! Десен! Браво, бе, Терен! Путай! Сам! Путай, тръгай, дай! Путай, си си изостан, путай! Путай, ръм! Събирай на бъде! Ладя, айде! Апа, апа, апа! Деса, бе! Ей, Мартин, бе! Не се справяй! Има съдия! Трима съдия има на терена и един отвънка! Остана ти да се разправиш с футболистите! Влади, искай я! Отивай! Иван съм! Отивай! Деса! Деса! Ей, че ти си!
момче! Thank you.
Добре, давай!
tribal! Bravo, Bite! Ja ne! Da, moj! Ja, sam, da ga, prigve, da, moj! Otar! Do, Marijane, do! Ajde! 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 Aj
Браво, браво, браво! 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 Браво, браво, бра
Ajde! Ajde! Na odzad. Preznakaj dva, zabiraj dva trine. Ти ще! Фала! Събери на път, бе, фала, какво ма клеваш, бе! Георги! Дай, гости, дай! Битка! Битка води! Добре, дай! Добре, гоше! Събираме в защита, давай, Алекс! Алекс, айде, пресирай го! Бага навътре, бага! 10! Айде! Пас! Едно! И тръгай за кърпа! Пудай се! Тръгай за кърпа! Браво, браво! Ще стане! Ай! Спокойно ми след тебе много време! Спокойно! Ти къде? Валя! Мини по страта, бе, Валя! Това не е футбол 3, бе! Викай ти, бе! Викай ти, бе! Тенев отиде! Тенев! Ай, скачи сам! Можеш! Мало, дай биби! Портеров! Много си пил, тук имате от там! Виж бе! Погледни бе! Ще го правят така, отиде на тази като прес! Ти е време, айде!
Карайте, вътре е готово! Божа! Раб Божа! Нямаш ли работа, това не са! Скачай! Денев! Пас! Пас! Дай! Фотеров, прави глупости, Фотеров! Чисто! Ние ли тебе, ей! Това може ли да получиш? Ей! Виж колко пространство! Това може ли да получиш? Чакай ти, бе! Моля ви се, бе! Правим едно нарушение, това си имаме картон и суспа! Атаката не е обещаваща тук, ако да си! Отзвай другия, отзвай другия! Мало ти е! Подаре! Браво, Мони!
Забързай! Прибей! Жиро, забирай! Това е топката! Али, сай да ме закъснявай! Браво! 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 Свия на близнака на кожа! Отивай! Кърпо, отивай! Браво! Свия на близнака на кожа! Забирай! Йоги на кожа към 10! Към 10! Ани, гърбам го, маме! Излез! Путай се! Ани, излез! Путай, дай ме! Сека, срещай! Тек! Амей! Има Елек! Има Елек! Има Елек! Има Елек! Отзад! Има Елек! Айде, дай това пазде! Айде, не! Отстъпай назад! Сети горе! Айде! Браво! Дайте ме! Браво! Ние ритете! Затръжте малко соборите! Още отбори бага и ще е вътре! Заберете се навътре, ако ще е липа! Заберете се! Викторе! Викторе! Дай, дай, дай! Натисни го! Айде се излем! Багай, такувай! Давай! Не не мода! Охо! А тук какво е? Стига, бе! Айде, бе! Айде, стига, бе! Стига, бе! Тропа прекалава! Браве, бе! Тропа, бива, бива! Браво, Ковача! Бе, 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 бе,
Гледи малко! Има много време! Излез! Излез! И почва да се подумаре. Ще го Не, картон. Ти излизаш от не картон това, нали? Мишо не картон. Не, това е картон, но не имаш също. Няма шоро! Ты не знаешь, что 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 ты не знаешь, что
бе, ти ми широк, бе! Или не? Да, това не го играеш! Бе, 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 бе! Ти атакуваш ти
Ти трябва да я защитиш! Зими я с главата, бе! Събери ги, бе, ти кажи какво да правя, бе! Айде, бе! Стоя, мина! Стоя, мина! Стой, не пай, бивай! И Викторе! Айде! Отивай да сега всички! Кой си се, бе? Айде! Нека да се правя да се върваме! Не се съвем със съди! Победа ми! Айде, айде, айде там! Айде сега ще спаме! Давай! Давай!
Ай, Георгий! Ей! Ну, давай! Ай, дай, Гоч, айде! Мина! Ай, Георгий! Ето ли! Гечет, ти си централен нападател! Влади! Влади! Гечет! Гечет! Централен нападател, отиваме! Влади, Костя, прямо!
Стане! Давай, давай, давай! Много агресивно, знаеш, знаеш! Дай го видиме, давай! Давай! Айде бе, бедели не! Айде бе! Гуди бе! Ти сам ли казваш, че е по-мачи?